Сега в неделя 150 следват поредица от политически предизборни интервюта в съответствие с закона и с ангажиментите, които Българското национално радио е поело и договорката с политическите партии. Става дума за интервюта в рамките на 6 минути с лидери, съпредседатели или председатели на няколко политически формации. Този разговор протича под формата на интервю. И формата е безплатна, още веднъж да подчертая. Първи по реда на жребия в студиото днес е Кирил Петков. Той е съпредседател на коалицията Продължаваме промяната, която включва политическа партия Волт, политическа партия Средна европейска класа и политическа партия Продължаваме промяната. Добър ден, господин Петков, добре дошли. Добър ден, здравейте. Тези избори ще ги печелите ли, защото социологията сочи друго? Абсолютно. Това, което виждаме е, че имаме същите социолози, същата разлика и същите опоненти със същата готовност, според мен, да манипулират резултатите. Така че очаквам пак в деня на изборите да има огромна изненада, всички социолози да видят за скрития вот и пак да сме първа политическа сила. Това е нашата прогноза. Миналия път изненадахте наистина всички. Този път, господин Петков, какво смятате да промените, ако спечелите изборите? Къде сбъркахте по време на управлението? Защото има много така обвинения, че не сте свършили достатъчно по време на тези няколко месеца, които бяхте на власт. Значи за 7-те месеца, които бяхме на власт, ние направихме първи стъпки. Успяхме да увеличим пенсиите повече, отколкото бяха се увеличили в последните 12 години. Успяхме да дадем безплатни детски градини. За пръв път някой посмя да каже не на мафията на капитан Андреево. Нещата, които ще направим след 2 октомври, ще продължиме със социалната политика, ще фокусираме върху увеличаването на заплатите, на минималната работна заплата да стане 50% от средната работна заплата, защото тези хора също не трябва да изостават в сравнение с инфлацията, и ще направим най-накрая на работеща антикорупционна комисия, така че средствата, които успеем да спестим от корупцията, всъщност да ги вкараме в тези социални мерки. Къде може би сгрешихме? Миналия път сгрешихме, че имахме троянски кон за коалиционен партньор. Този път няма да го имаме. И очаквам коалицията, която ще сформираме, да бъде само трипартийна. Второто, което е, ще видите, че няма да има всяка партия да си има министерство. Ние искахме миналия път да се носи отговорността от всяка партия. Този път ще имаме контрол върху всичките министерства с разменени замминистри. И третото, което ще видите, че само така силен дух и мотивация не е достатъчно. Ще имаме повече бели коси за съветници около Продължаваме промяната. Ще има повече опитни хора, така ли? Така е. Добре, господин Петков, един от главните жалони в днешната българска политика е отношението към Русия и това, което се случва в Украина, към изказванията на руския президент за мобилизацията и за използване на ядрено оръжие, къде стои Продължаваме промяната. Това, което е ясно, че ние сме в Европейския съюз и ние сме в НАТО. Всъщност, това, което се случва в Русия, е много опасно. И наистина всяка европейска страна трябва да наистина много внимателно да следи ситуацията, но истината е, че НАТО е щит, който все пак не мисля, че Русия може да си позволи да прекоси, дали в Полша, дали където и да било, защото знаят колко е силен този алианс, и затова всякакви призиви в този момент да се излиза от НАТО за мен звучи като толкова лош и опасен популизъм, защото всички страни, които са извън НАТО и са близо до конфликта, са под риск. И Молдова, и Грузия. Така че, просто моля ви, на всички слушатели, не се връзвайте на мантрата излизане от НАТО ще ви даде неутралитет. Напротив, това ни е единственото нещо, което ни пази в този момент, да имаме някаква безопасност в България. Добре, казахте, че ще има така един от акцентите, ще бъде увеличаване на минималната работна заплата, респективно и на средната, обаче сегашният финансов министър госпожа Велкова казва, че няма да има пари до година, дефицита ще бъде почти 7%, оставили сте такъв бюджет, че няма да има достатъчно пари. Когато оставихме бюджета, той беше с 1 милиард на плюс сравнение с плана за края на август и имахме 9 милиарда в резерва. Това са фактите. Само да кажа, минималната работна заплата
не зависи толкова много от бюджета, защото тя се поема както от държавния сектор, така и от, да. И от частния. Много е важно минималната работна заплата да се качи на 860 лева. Първо това, между другото, е и в съответствие с Европейската директива. Те са казали до 2 години, ние просто искаме да го направим още следващата година. Второто е, че ние видяхме, че фирмите имат средно високо увеличение на печалбата. Просто трябва да може да отиде и при тези хора, които в момента ние разбираме, че им е трудно с високите цени на много от стоките. Но тук трябва ясно да кажа на всички хора, които ни слушат. Тези високи цени ще се случат независимо кой и как е на власт. Единствената разлика е дали ще може екипа, който управлява, да има добра икономическа политика, да качва доходите. Да качва доходите на пенсионерите, да качва минималната работна заплата, защото единственият начин да се пребориме с трудната зима е реално доходите да изпреварват инфлацията. А иначе, ако някой ви обещава, че ще ви свали левче на горивата или цените, ние нито имаме кладенци в България на петрол, нито на газ. Така че политиката на доходите, плюс ще вкараме режим, така че да има максимална цена на газа за отопление и ще продължим помощите за ток. Таван на цените. Да. Добре, 35-36 секунди имаме още, господин Петков. Нещо важно, което искате да остане като послание за слушателите и може би номера на бюлетината ви. Единственият начин България да стане обратно богата и да можем всички ние да имаме благата на българската икономика е като се спрат кражбите. Ние сме единствените, които сме абсолютно целенасочени, независими, така че гласувайте с бюлетина номер 9, за да си продължим работата. Казахте, имаме 10 секунди, 3 партии на коалиция след изборите, така ли? Този път аз вярвам, че ще имаме мнозинство, само с Демократична България и БСП. Благодаря ви. Кирил Петков, съпредседател на коалицията Продължаваме промяната в неделя 150.